Чакайте, вие сте домоуправител на входа, в който снимаме. Ама не, искам да разбера в качеството си на какъв излизате, робите се на хората в личния живот. Частната собственост, господине, е там вътре зад вашата врата. Там няма оттатък, ти не можеш да... Кажи какво искаш си. Айде наври го там, където си намериш. Тук е място. Къде предлагате? Ами, като почнеш, има толкова хубаво. Малко ще ми е трудно. Айде сега, кажи какво искаш. Да се държите по-възпитано. Не го дръж пред мене, там тори го където си искаш. Аз ви го подавам. Микрофона се държи. Дай ми го. Да знаеш, че си най-големия изрод, без да така не, тук се навираш, не те желаят хората. Ако имаш работа с нея, да. Ако те е поканила, иди при нея. Аз разговарям с вашата съседка госпожа Маринова, вие решихте, че съм изрод. Ти нищо не можеш да се сетиш. Кажете ми, дал ли съм ви повод да мислите, че съм изрод? Ами, държанието... Кажи сега, кой ти иска микрофона? За какво ти е този микрофон? За да чуят бисерите ви цяла България, да ви чуе менталитета и приказките и държанието. Дали не сте прекалили с алкохола? Нищо. Алкохола ли? Да. Кажи как да ти докажа. Кажи как да ти... Няма трегер да извадя сега. Моля? Няма трегер да извадя. Не съм катаджия. Трегер, такива ли шибани работи, не ми ги разправи.